Три, две, едно. Здравейте тук, здравейте тук, здравейте тук. Вече сме професионалисти. Да, разполагаме с три камери. Всяка е една по-хубава от другата. Да. Днес сме подготвили... Нека аз да кажа. Добре. Защото може би ти ще единственото нещо, което ще кажа. Моля ме извика да направим един влог, на който всичко, което ще случва, ще бъде изненада и ще трябва изцяло да импровизирам. Аз не съм запознат какво всъщност ме очаква и това, което ще бъде знае за вас, ще бъде знае за мен. Така че цяло оставяме той да обясни за какво става въпрос. Даже аз мисля, че за тях не е изненада, защото те вече са видяли името на клипа. Така добре. Че те вие знаете, преди лицо да знае. Така, тогава се разбираме така, този влог ще го обработваш ти. Да. Този влог става за него, аз само ще гледам резултата. Добре. Колкото повече камери, толкова повече работа, не знаеш? Като ги сложа една върху друга. Добре. Така, обяснявам какво ще се случи сега. Подготвил съм един текст, от който съм махнал различни думи. И ще те карам да ми казваш прилагателни, съществителни глаголи в едис какво число, едис какъв род и накрая ще видим какво ще се получи. Добре. Като последната част е малко тип пробвай да не се разсмееш при предизвикателството. Окей, играем. Може и ви да се включите накрая и да ни кажете дали сте успели. Добре. Така, отварям с телефона, тъй като там съм се записал самата история. Първото нещо, което ми трябва да ми кажеш е... Опитвай се да ги казваш някакви по-шантове, за да може историята да бъде по-забавна, да ги разсмеем. Добре, окей. Така. Да ви разсмеем. Обществено място, тип заведение. Както го разбираш? Бар. Име, в смисъл... Име да кажа. Обществено, добре. Всъщност и бар става, ако това си. Да, бар. Okay. Бар. Защото ако кажа някой друг бар, това си е реклама за тях, пък те не са ти платили, пък ти се занимаваш с това нещо, така че да. Бар. И сега ми трябва да измислиш име за този бар. Creators. Абсолютно неочаквано. Супер неочаквано. Просто не знам как ми хрумна тази идея. И град. В град. Който се намира този бар. Варна, разбира се. Или Варна, или няма друг град. Добре. Така. Трябва ми прилагателно име за прогноза на времето. Плаващо. Добре. Прилагателно име в среден род. Дори не мога да измисля бар във Варна, който не, е... Не съм пътя да мисля по това начин, аз стане. Добре. Дали ще е за цвят, дали ще е за колесо. Ще тръгне, че я казвам зеленото. Добре. Не знам, защото така ми хрумна и ти точно ми кажеш дали ще е за цвят. Глагол в минало несвършено време. Да завършва на ли. Казва ли? Добре. Между другото, тук си в контекста, което не е правилно. Jesus help me! Прилагателно име в мъжки род. Мощен. Добре, добре. Професия. Хореограф. Да. Право не знам как ми идват тези неща, разбираш. Нищо свързано, нищо свързано с нас. Да. Нищо общо с нас. Да. Две имена на жена. Две имена на жена. И тук е момента да пръсне някой от креатърс. Добре. Али. Знаех. Смисъл име и фамилия, така че Али Слава. Али, Али Славова. Али Слава. А нека да е Али, защото добре. Е по-сладко. Виж колко е сладка Али. Али Слава. Тя е много сладка. Аз му се обичам. Аз бях сигурен, че ще избереш нея, когато пазах историята. Искаш, мога да избере и една твоя, дето съм уверен, че ще се сети за коя става връзка. Да, но ми трябва една. За историята. Аз ти ще отказа две имена, т.е. си ми е фамилия. Да, да разбрах, мисля, че две момичета трябва да кажа. Добре. Прилагателно име в множествено число. Прилагателно име в множествено число. Шамаросващи. Добре. Шамаросващи хаймани. Добре. Действие. Действие. Бягане. Бягане. Ами да, знам така идея. Аз много обичам да бягам. Макар че не съм бягал толкова много години. Много интересно. Наистина не съм бягал от много време. Толкова много обичах да бягам. Възнамерявам, като се върна сега от Турция, да си правя тренировки сутрешни, да ставаме рано. И без това имам
причина да се събуждам супер рано. Да, не знам какво. Няма да казвам каква е причината. Той е само за най-близките. Дай ми едно число. 13. 13 го казвам, защото той ми каза, че трябва да кажеш кое да бъде по-шантал, по-извратено. 13 е много извратено. Част от тялото. Бицепс. Добре. Прилагателно име в множествено число. Прилагателно име в множествено число. Добре. Скачащи. Мисля, че започва да става точно както ти го пълнуваш. Да. Най-вероятно нямаш да станете, ако не беше казал да казвам някакви извъртени неща. Не сега, когато ми се върти, да, да е пълен хаос. Еми, за това искам. Добре, част от стаята. Дали стена, дали пълна. Ъгъл. Ъгъл. Добре. Ъгъл е добре. Там, където ги наказват лошите. Между време, само да кажа, след като свършим с този влог, дигаме си апаратите, сваляме си ранчките и отиваме да снимаме Астро. И сега ще ви покажа две снимки, една моя, една на Ицо, и ви трябва да познаете коя в коментарите. Глагол започваш с раз. Разхождам се. Разхождам. Добре, да не разхождам се. Разтривам се. Разтривам. Да. Разтривам е добре, сигурно ще е мое извратено. Прилагателно име в среден род. Добре, кое ще бъде извратено? Пръцкащо. Да пръцкаш не е извратено. Не знам защо така си помислих. Чуеш ти инкай? Професия. Добре, един път казах хореограф, сега ще кажем фотограф. Добре. Бам-бам. Число и мерна единица за време. Числото 7 и мерната единица за време в секунди. 7 секунди? Да. 7 секунди. Да не дах много малко време. Ако ще нещо извъртим, ще е много бързо. Не знам, докато той справи нещата, дали забелязвате, че му има New Style. Бандана! Така, историята е готова. Сега има нещо, което съм подготвил за Ицо. Окей. Okay. Нямам търпение да видя какво си ми подготвил. Нали е хигиенично? Добре. Добре, ами докато той се върне с това, което ми е приготвил, мога да ви кажа, че след малко, като приключим, дигаме партакещи и отиваме чак, той не знае между другото, отиваме до Тюленово чак. Имаме час и нещо да пътуваме натам, обаче сме си организирали вечерта за нас, така че славаме стативи, снимаме Астро, много се запалих. За първ път отидах да снимам, ни двамата всъщност отидахме, преди седмица. И пуснахме, снимахме, направихме си настройките, наистина стават уникални неща. Гледаш небето черно, като пуснеш фотоапарата да снима, гледаш вау, толкова много звезди, които ти не виждаш просто толкова. Много е приятно, супер съм се запалил. Другото нещо, на което мисля, че много се запаля, е макрото. Да снимаме някакви малки нещица и се оглеждам за разни обективи, такива деца за... Да, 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 да. Видях един обектив супер смешен, като пръчка, тънък и дълъг. И супер скъп. С лампички отпре. Да. Дето направо да навреш в мухата в ухото и... Да, да, да. То се използва примерно ако... Трябва да бъркнеш мръвунъка. Да, да, да. И тем подобно. Не, според мен е... Има и други деца. Мисля, че е на F11. Да, обаче то не е 16, F16 е. Обаче отпре е с диоди и той, който го рекламира, казва... Всъщност няма никакво значение колко F-а, след като отпре имаш диоди и само отзаре. Нали ти си мислиш, уа, колко е яко, пък то ваят един кабел, закачат го отстрани, давам му захранване. Много отделно, грозно. За да се получи както трябва с този, трябва да имаш релса, която да е автоматична и сама да си мърда напред. Да, защото иначе къде ще отиде? Да. Мухата. Така, Ицо, тази вода не съм взел за себе си, взех я за теб, защото сега ще ти дам тази кофа и започвам с историята. Нали няма да пикай в нея? Цензура, слушай. Не, идеята е, че историята би трябвало да е достатъчно забавна, че да те разсмея. Добре. А ти ще се опиташ да не се разсмееш, като имаш вода в устата и съответно...
не я изкараш от там. Добре. Пълня здраво, теле. А ти... може малко да пина, че съм жарен. За пепе, бе. О, това е много. Слушай, цензура на водата, ние ми правим. Ние ми правим реклама. Почвам ли? Да. Само секунда още мога да пия. Ама си остави, ако изпориш да имаш за втори път. Така, ще го чета с драматичен глас, доколкото ми е възможно. Бар Криейтърс, Варна. В едно плаващо утро тялото на пациент е открито зелено, а устните му казвали мощен вик. С разследването си заема хореограф Али Славова. Която веднага разбира, че този случай не прилича на никой друг. Защо жертвата има белег с числото 13 на бицепса си? Какво означава скачащите рисунки в ъгъла на стаята й? Защо болният персонал отказва... Защо болничният персонал отказва да разкрива пръцкащата самоличност на фотограф, настанен в бар Creators преди повече от 7 секунди? За това трябваш да са шантари. Ти представяш 7 секунди и човека вече с... какво беше? Да. Добре, аз успях да издържа. Истината е, че ми беше по-забавно, като сричаш, когато го читеш. Изрежда това. Не, не грижи, сложи го, сложи го. Поне се подготви добре, а не? Не, защото примерно съм сложил за средно, за среден род, а пък то не е за среден род. Не знам, защо съм го объркал така и като го чета и не смисля. Няма значение. Оцелях. Оцеля? Мислех си да бъде историята на Game of Thrones, а много дълго ще да стане. Нищо. За следващия път правим тест. Аз ще измисля нещо. О, добре. На което ти трябва да се реши. Добре. Няма да ти казвам кой, ще го оставим за тогава. Аз съм убеден, че ще... Няма да издържиш. Ще изплюш в кофта със сигурност. Добре. Ще подготвя някакви невероятни неща. Добре. Игра номер едно. 1-0 за Ицо. О, майко, ние ще водим резултат. Да. Ти разбрахте ли? Само да кажа. Тъй като аз печеля тази игра, ако той спечели на снимката, която вие, нали, видяхте и примерно може да коментирате коя ви е харесала повече, ставаме 1-1. Ако станем 1-1, всичко е квит. Обаче, ако изберете и моята снимка и той не успява да разсмее, предлагам да ма черпиш един фреш. Не! Да! Добре да е един фреш. Един фреш, голяма работа. 50 мл. Любимия ми фреш на нас. Те, да. Аз си мисля да е от тези шантовете на центъра. Де да нещо бе взел. Аз не знам откъде е взел. Между другото има едно фреш точно там в морската до хоризонт, което прави един човек. Той ми прави фреш там и какъв искаш. Аз всеки път взема на нас. Много ми е добре и си мляскам после тя. Доволен съм. Направихме му реклама на човека. Добре. Това беше влог, първи опит, гейминг, в който някой трябва да предизвика другия за нещо, което е да не знае. Следващото предизвикателство ще бъде от Ицо към мен и да видим дали аз ще успея. И аз мисля, че ще успея. Дори от сега съм готов да се обзаложа на втория си фреш. Вижте колко съм уберен, как знам, че спечеля и на тази на снимките, на всичко направо. Добре, сега остава Моню да сгуби това нещо. Аз съм супер щастлив, че ще го сгубя сам. И аз няма да се намесвам. И аз ще си е моето свободно време. А той ще бъде на лаптопа и ще цъка, и ще мести, и ще мисли, и ще такова. Но следващия клип, когато предизвикателството е от мен към теб, ще го правя аз. Окей! Okay. Разбираме се! Дами и господа, за нас беше 6 удоволствие. Добре, айде! Чао! Yes!